Ася, ти стане красна. Тун дейм чао бас. Айде. Айде да стане красна. Чао. Кема? Я с ней вернулся, ты не знаешь. Это в ней, а значит, я с ней вернулся. Чувствуй, давай, наверное, тези. Чувствуй, давай, наверное, тези, които отпьет. Чувствуй, давай, наверное, тези, които отпьет на вас. Страшно. Чувствуй, давай, наверное, тези, които отпьет на вас. Страшно. Панакра. Каква награда? Каква награда? Мисля, че беше вчера. Я па. Гляда, гляда. Стриж, моби! Гляда, гляда, това са много, бей! Уигъл, уигъл. 1000 лева, това са много пари. 1000 лева, това са много пари. Искаш, искаш. Добре. Добре. Вечеря към пешите. Вечеря към пешите. А ти хора и лавка. Вечеря към пешите. Ай, аз знам. Ай да се стена, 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 ай